искам да посрещнете с аплодисменти Даниел Георгиев, народен представител от българския парламент, независим, честен български граждан. Кой е той? Знаете ли на кой сте продали тая една десета? Да. На кого? На момчето, на което трябва, да. За което сте дошли. На което трябва? Да, на което трябва. Помолим, човек, аз не възразих. Това е търговията така. Що така назад? Еми, назор съм бил тогава и така. Това е, бате. Как един кметски син и настоящ депутат е вземал десетки имоти от общината на баща си на цени в пъти под реалните? История от близкото минало на един политик. Кой е този депутат? Даниел Георгиев. Повечето българи наскоро разбраха за него след скандал около партийната му принадлежност. Изненадващо, 5 дни преди вота за Европарламент, Георгиев, който е представител на ГЕРБ, се появи на една от предизборните изяви на партия България без цензура в Бургас. Николай Бареков, който в кампанията игра против ГЕРБ, го представи на симпатизантите си. Едно младо момче, което аз мога да назова мой приятел, депутат, два мандата в ГЕРБ, от месеци обмисляше своето решение да напусне тази група и тази партия и да продължи да работи за каузата на българския народ. Бареков каза още, че депутатът вече се опитал да депозира молба за напускане на партията си, но лидери от ГЕРБ принудили, цитирам, с физически и психически натиск, вече независимия депутат да подаде втора молба за връщане в редиците им. А после, за по-малко от денонощие, Георгиев промени мнението си три пъти. Туче напуска ГЕРБ, туче остава, а накрая наистина внесе молба за напускане на партията. Категорично казвам, че не съм вербован от нито една политическа сила. Ние също се запитахме кой е Даниел Георгиев. Оказа се, че е проверяван за съмнителни имотни сделки от 2007 и 2008 година в родния му град Ботевград, откъдето е и баща му, дългогодишният кмет на града Георги Георгиев от същата партия ГЕРБ. Въпреки някои стари публикации в пресата обаче, малцина знаят какви точно са тези сделки на настоящия депутат. Разследване събра куп документи за собственост от агенцията по вписванията, които показват как десетки пъти Даниел Георгиев е купувал имоти на община Ботевград на безценица. Само че не лично, а през други лица. Винаги по една схема. В началото е общината, която обявява празни незастроени площи от града на търг. Купуват ги хора на цени малко под нормалните за онзи период. Само ден-два след това те продават една десета площ на Георгиев, но на цени 10 пъти под тези, които са платили на общината, т.е. на загуба. Все по тази схема с 10% Даниел Георгиев става собственик на голям брой терени. Това се повтаря при десетки такива сделки. Винаги дни след като новите собственици са си купили на търг имотите, идва Даниел Георгиев и им купува една десета от имота. 10% на фрапиращо занижена цена. В крайна сметка синът Даниел се здобива почти без пари с десетки общински имоти, взети от кметството на баща му през губещите прекупвачи. Ето една от тези губещи продавачи на 10% площ. Мария Дошулова. Купила на търг 976 квадрата общински имот за 58 560 лева, което е 60 лева за квадрат при цени по онова време 80 лева за квадрат. Само ден след като купува общинския имот, Дошулова продава 100 квадратни метра от него на кметския син Даниел за 700 лева, т.е. 7 лева квадрата, което е почти 10 пъти по-евтино от цената, платена на общината. Този имот е продаден една десета от него на пъти по-ниска цена. Защо да на пъти? Еми ето сега ще ви кажа след. Ама тя не е ниска цената. Ама 7 лева на квадратен метър, после една десета, 700 лева. Е, как? На една десета. Така съм просто преценила. Така сте преценила. Ама не сте ли на загуба? Не съм. Как? Това по всички закони на логиката сте така, на загуба. Така съм преценила и толкова. А на кой, знаете ли на кой сте продали тая една десета? На кого? На момчето, на което трябва, да, за което сте дошли. На което трябва? Да, на което трябва. Трябваше ли да му попродадете? Да. Кой ви каза, че трябва? Никой. Просто така съм преценил аз. Ама щом казвате, че е трябвало, спрямо някой е трябвало, така ли? Не. Не е ли? Това е лично мое. Вие го познавате? Познавам го. Приятели сте или просто той... Познавам го, момчето. На друг бихте ли го продали за толкова ниско? Разбира се. Значи... А добре, кое ви накара да го продадете никой толкова? Никой не ме е накарал, просто аз лично съм отишла и участвам и съм се явила на търг. Да, и после той няколко дни след това идва да купува една десет. Така се разбрахме с него. Предварително, след като спечелите търга? Няма предварително. След това
Да, защото правих сметка да строим. Обаче фана ни кризата. Излиза, че кризата дошла за Дошелова един ден след като играла и спечелила на търг имота. Един ден след като купила от общината, разбрала, че не е удачно да строи в тези времена и продала една десета на настоящия депутат. За справка, дъщерята на Дошелова е общинският съветник Даниела Дойчева, която е позната в града като близка до кмета Георгиев. Но ето и още един човек попаднал в ролята на губещ купувач на търг за сметка на настоящия депутат Даниел Георгиев. През лятото на 2008 година Милчо Илчев, сега шеф на депото за отпадъци до Ботевград, купува от общината парцел с площ 960 квадрата за 74 892 лева. Пак ден по-късно той и съпругата му продават 100 квадрата от общинските за 78 лева общо на Даниел Георгиев, т.е. 6,50 на метър. По същия начин, декември 2008 година, Милчо продава на загуба друг имот с площ 1125 квадратни метра, придобит от общината за 73 140 лева. Кметският син и още трима души купуват половината от него само за 3867 лева. Питах в общината, имаше търг, участвах на търга, да, и го закупих. Но се видя в разстояние 1-2 месеца, че нещата отиват тотално на срив и помолим човек, аз не възразих. Нещата се виждаха на къде отиват, че затъваме и тия пари остават без, без възможност да се възстановят. И затова на такава ниска цена ги продават. Преди да квадрата. Купят, това беше идеята. Ако вие го купувате и някой ден след това усещате, че нещо сте се излагали с тази голяма площ. И не само аз, и други хора се излагаха. Колко убедителни са в обяснението си тези губещи собственици. Друг аналогичен случай. Ето тази гора е в двора на болницата на Ботевград. Част от нея продадена по същата схема. Търг на общината, спечелен от младия бизнесмен Данчо Тодоров, купил малко над 2 декара на цена 53 070 лева. Две години по-късно Данчо продава 100 квадрата на настоящия депутат Георгиев. Цената е над 10 пъти по-ниска, въпреки общото поскъпване на имотите. Данчо взима само 450 лева за 100 квадрата, или по 4,50 на квадратен метър. Прави и втора сделка съвсем като изброените. Купува 1003 квадратни метра общински имот, а 5 дни по-късно продава 100 квадрата от него на кметския син за 700 лева. Успяваме да открием Данчо Тодоров само по телефона. Обяснява ни, че с Георгиев били приятели и нарочно вписали по-ниска цена, за да си спестят данъците от сделката. Знаете, че когато има прехвърляне, когато е на физически лица, никога не се дава реалната оценка, защото се натоварва. Това си една дупка в системата, която всеки се възползва от нея. Както и вие. Той ви е платил повече, това да разбирам. А вие сте занижили. Той ви е платил на каквато цена си е бил квадратния метър. Дали спестяването на данъци е адекватно обяснение при всички сделки на губещите купувачи на общински имоти тук? Питаме и останалите. Не виждам. Мисля за тия 100 метра да правим някакви такива... Врътки за данък. Да, точно, врътки за някакви там си. Аз не крия, че и в момента сме приятели, сме познати с Даниел Георгиев. Симпатизирам и, на, и лично на господин Борисов и на партията. Получава се така, че кметът седно да няма син ли, да няма проблеми. И ми има син човека, сега има си син и дъщеря да са живи и здрави, да имат успехи. И те, виждате, в трудни времена са. Всеки се мъчи по някакъв начин. Да се по 100 квадрата, после... Търсят възможност за две, за три работи в тия трудни ситуации да работят, да изкарват по някой друг лев. Повечето от въпросните общински сделки засягат имоти, като тази ливада, купена от Милчо Илчев. Навсякъде депутатът Георгиев има своите 10% или 100 квадрата. За сега никъде площите не са застроени. С настъпването на световната икономическа криза секват намеренията за строителство, а сега цените на такива площи са много по-ниски. Търсенето е слабо. Разследване разполага с документи за още поне 5 такива сделки и знаем за още няколко. Между впрочем, в подобна схема участва и съпругата на кмета на Ботевград, Георги Георгиев, Деспина. Точно като сина на кмета, тя се появява като крайния купувач на малки площи. По същия начин хора купуват от общината и отцепват терени на ниски цени. Звъним пред дума на един от тези хора. Гачо Гачев, доскорошен шеф на ВИК за Ботевград. Той е взел от общината малко над 3 декара земя за 137 000 лева, а после е продал на Деспина Георгиева половината от нея на загуба, само за 15 500 лева. Що така на загуба? Еми на зор съм бил тогава и така. На зор сте бил? Да, това бъде. Това ли?
Вече от някои казаха да скрием данъци, защото сме приятели. Няма такива положения, няма криене, няма нищо. Други казаха, защото трябваше. Да, назор е било и това. Да. Назор. Да спестим данъци, кризата ни удари. Това са обясненията, които чухме от нашите герои. И ето какво се получава. Десетки имоти, излезли от общината, влизат почти без пари в семейството на кмета Георги Георгиев. По средата между общината и кметския син са сниманите от нас хора и други като тях, които са спазили закона, вземайки имотите. Спечелили са ги като купувачи на търг. Това, че после са продали на загуба терени от тях на сина или на жената на кмета, също не е незаконно. Цената при сделка между двама частници се определя по тяхна воля. И все пак, видяхме, че много от тези общински имоти са продадени на търговете по-евтино от общите цени в пика на строителството през 2008. И още нещо. Знаел ли е кметът предварително, че синът му ще купува по една десета от обявените на търг общински земи? Намираме и питаме за това бащата градоначалник. Все за една десета от страна на сина ви закупени, взети от общината. Него, защо мен? И него ще питаме задължително. Попитайте тогава. Питахме и други хора, които са били по средата в тия сделки.Ината нищо не е продавала на Даниел Георгиев. Нищо не е продавала, факт. Обаче, изгодни ли бяха сделките за общината? Спечели ли общината от тези сделки? Питайте си Даниел Георгиев, и он, който е купвал имотите. Този въпрос е към вас, дали общината е спечелила от сделки? Да. Колко е? Чакаме, до премьер ли ги правят? Да, 750. Реални ли бяха цените на хората, да, които са си... Глупави въпроси не ми задавайте. Е, как глупави? Това е логичен въпрос. Да, не, никакъв логичен. Как да не е? Дали общината е спечелила от тези сделки? Само кажете, спечели или не спечели. В смисъл, занижени ли бяха цените на ваше ниво? Сина ви едно, вие сте друго. Може да си проверите къде са сделките, какви са били цените, всичко. А какво спечели общината? Колко пари спечели от общината? Отидете в общината и проверете. Вие сте представител, нали, основен, който трябва да каже. Отиваме пред сградата на общината. Като ни вижда отпред, кметът на Ботевград слиза и настава разправия пред входа. Ядосан Георгиев сам обяснява възможна корупционна схема между община, купувачи на общински имоти и близък на кмета, вземащ по 10% от всеки. Обяснява ни я и се разграничава от нея. Ние можем да стоим на всеки търг и да искаме да си купим 10%. Напротив, ако има такава шашмология, тя обикновено става преди търга. А не както ви казвате след това. Оговорка. Тук не се случва такива горки. Ама става ли така? Не е имало никакви горки. 10 сделки с по-надъчни. Но може 100 сделки, бе. Общината какво е спечелила от тия неща? Много е спечелила. Много хиляди лева. Тръгваме си от кметството. Дали е имало уредени търгове, при които печелившите са давали на кмета от плата в 10% за сина му? Дали това е вид кметски рекет в замяна на спечелен търг? На тези въпроси няма отговор. Няма доказателства. Имало е проверка на прокуратурата и корупционна схема не е открита. Ние само показваме един интересен начин да вземеш евтино общинска земя. Схемата община, губещ прекупвач, кметски син. Време е да искаме коментар от самия депутат Даниел Георгиев. Него обаче го няма от седмица в парламента. Всички медии го търсят, за да разгадаят политическите му лутания, а ние искаме да го питаме за миналото му. 3 дни подред звъним по телефона му, но ни прекъсва повикванията. Търсим го в дома му в Ботевград, по вилите на баща му в Новачене и Зелин. И накрая го виждаме в Ботевградско заведение. Добър ден, господин Георгиев. Подобно ли е? Един коментар да ни дадете много набързо. Ако може. Ако искате да излезем. Дали да не ви притеснявам. Ако отказвате, кажете ни, нали смисъл? Искаме да ви питаме за старите ви сделки, не за друго. Не е за нещо политическо, партийно. Не желая да коментирам. Не желаете да коментирате. Просто бяхме длъжни да го чуем лично от вас. Все пак две думи да ни кажете. Баща ви каза, че няма нищо нередно. Две думи да коментирате по въпроса, ако е удобно. След неочакваното бягство на народния представител, го виждаме отново да паркира пред дома си в Ботевград. Опитваме с друг подход. Може би депутатът ще иска да говори за политическите си колебания напоследък. Да ви дадем още една възможност. Всички питат за вас просто цял ден... Ви няма, вчера ви няма, оня ден ви няма, просто нормално е да ви питаме и ние.
Избраникът на народа остана мълчалив, въпреки усилията ни да го намерим. Снимаме още от десетките му имоти от по 100-200 квадрата из града. Това не са големи площи, но те дават правото на собственика им да се разпорежда при намерение за строеж на кооперация, например. Да поставя условия на предприемачите, да бъде фактор за сделки с целия имот.